Слънчев бряг са готови да посрещнат туристи. Едва 20% от хотелите обаче са отворени от 1 юни. Към този момент в Слънчев бряг са отворили само 10 хотела, но очакванията са поетапно да отворят и останалите. В сравнение с миналата година цените се дигнаха с едно левче, но то пък и всичко поскъпна. Определено го очакваме да бъде по-добър и те затова и цените полека-лека така започнаха да скачат, което поред мен може да се пресоли манджата малко, нали? Но това се наблюдава и в Гърция, наблюдава се и в Турция. Негодуванието в бранша остава заради наложените PCR тестове на много от основните държави с туристи към България. Повечето са българи и румънци. Имам и унгарци, но там онзи е много странен, шефа на Унгария, Орбан, е много странен човек. И ако той ги пусне, ще дойдат. Ако го оставят с тези неща. Защото вижте сега, един PCR, нали, струва на трима човека, дете и родители, излиза по-скъпо, отколкото да прекарат тук нощувки. Цените за шезлонги и чадъри по Южното Черноморие ще са около 5 лева. В Слънчев бряг тази година цените ще са съответно на 50%. Тоест 5 лева и 4,50 на другия плаж. Аз се надявам, че тази година като цяло сезона ще е по-добър от миналогодишния. За разлика от безплатната синя зона в Слънчев бряг през миналата година, от днес тя работи на цена от 2 лева. Това лято пък репатриращ автомобил ще се грижи и за стрикното паркиране в Приморско.